Здравейте, приятели! Сега ще ви запозная с откриването на панаира в Кипър, в Ларнака, който му казват катаклизмо. Ето тук, това е близо до морето. Ще ви оставя повече да гледате, да се наслаждавате на видеото. Ето го кея, няма много да ви говоря, да не ставам досадна. Има всякакви, ето го замъка. Много историческа, голяма сграда, атракция. Ето го кея. Тук има някаква жива музика. Някакви паметници. Είπε αν θέλεις να σωθείς από την ομορφιά σου, πάρε τσεκούρι και σπαθί και κόψε τα φτερά σου. Κι είπε ποτέ σου μην κοιτάς τον άλλο μες στα μάτια, γιατί καθρέφτης γίνεσαι κι όλους Ето панаира, който ви казвам. Това е логото тук за тяхния панаир. Хубаво, че има и жива музика. Всяка вечер, една седмица ще има програма. Различни танци, песни. Аз изгубих тишко, да видим сега къде ще го намеря. Това са Импералията, крайбрежната улица. Великиро денонощно работи вляво. Тяхната паралия. Това е другата улица, пак по край крайбрежната. Отсреща, ако виждате църквата, високата сграда, дъното. Άγιος Λάζαρος се казва. И така, приятели, продължаваме да показваме. Тук са гиите. Всичко има, може да видите. Кученца, котки. Сергиите тук, които радват децата най-вече. Маси и столови навсякъде, за да използват всякаква площ за хората, да има къде да седнат, да си хапнат, да си пинат. Всичко е парички. Ето, от тая страна на крайбрежната е само заведение. Всичко е пълно. Почти няма празен стол.
палатки опънати. Палатки. И така, приятели, продължаваме. Тук, където ви показах тази улица, крайбрежната от лявата страна, която и само с заведения. Тук започват пак заведения, но отгоре хотелици. За туристите, естествено. Да. Ето, се почва от тук. Гледайте, всичко е пълно. Та улица се е забранили за автомобили. Всичко е пълно с маси и столови. Ето ги хотелици. Хотели, пак заведения отдолу. Всичко си има. Китайски ресторанти, KFC, Макдоналдс. Всичко си има. Кипърци много добре са си научили как да привличат клиенти. В смисъл, те от преди много години от обикновените камъчета, които са на морето, на плажа, от камъчета си произвеждат най-разни сувенирчета и от камъчетата са си търгували от преди много години до сега. И си продават тези сувенирчета. Малки камъчета, големи камъчета. Украсяват си ги, правят си най-разни сувенирчета. От всичко гледат да използват всяко едно нещо, за да могат да печелят пари. Ето тук пак продължаваме с сергийци. Ето тук има и те кученца даже. Да покажа. Гайната. Ти не агапи. Ти не мараму. Аз не изпускам да снимам кучета и котки животни. Да. Ето още едно друго там се вижда. Ето го Макдоналдс. Ето има и много хора, които са изкарали домашните любимци. Да. И тук наближаваме официалната сцена на плажната улица, където тук винаги идват певците, актьори, при такива някакви по-големи празници. Тук се правят концертите. Чувате, нали? И така приключваме нашето видео. Довиждане, до нови срещи!